От 2-3 дена съм се зафанал, правя ремонт. И тук пълня пясък и цимент. Ето, после ще видите какво правя. И ето тук в стаята ще правя подигнат под. Пълвам с цимент и съм сложил летви да направя дюшене. Стаята съм без боядисал 100 годи. Може да го мина още един път, преди да сложа дюшемето. Тук преди розовото се вижда някаква хубаво латекс. Ето моята стая. Тук сега ще правя замазка. Той нещо всичкото ще го подпълня цимент и ще си сложа плоскостите, които съм купил от OSB. Тук ми ремонт, латекс съм си купил. Купил съм си лепило флексово. Тук ми банята недовършена до покрива. Ето и тонк да сложа. Трябва да я измажа отвънка изолацията. Да сложа контакти тук за бойлера. И ето тук ми е пясъка. Още пясък. Плоскостите ето ги готови. Купил съм ги, покрил съм ги от слънцето, да не са изкривят. И сега си поливам градинката. Голяма суша, да вървят две работи изведнъж. Хем да поля градината, суша. И ето моите малки котенца. Тук съм си сложил вода слънчева да се къпя. Да. И цветята ми всичко съхне. Ето ги моите сладки котенца. Котенца сладки. И ето едното къде е легнало да спи в кофта. И на сянка. Голяма горещина. Жега, всичко съхне. Всичко съхне. Ето другата котка, къде е майката. Легнала в количката. Ето. Легнала и са пощи. Маслинке! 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 Да, виждате ли, така казва здравей, маслинка. Ето цветята ми, всичко съхне. Вчера ги поливах. Тя китайска роза и тя съхне. Всичко ми съхне. Цветя. Тук трябва да почистя, като ми остане време на есен. Довиждане, приятели, от Стефан от България. Майстор Стефан. Трябва да си хвърля блузата, да не я нацапа. Много горещо. Ето. Плоскостите ми. И ето и хубаво цветенце. Красиво. Съхнало. Ето, виждате ли? Тук полях и имам само една лозичка тук. И едно грозденце вързало само. Ето тук едно друго манинко грозденце. Тая година нямам гроздие. И не знам по какъв случай мравките са се качили и тук на лозата. Нещо мазничко са им харесало. Не, довиждане, приятели, от Църнево, от България.